Много витално детство. Много. Това е важно. Аз си гледам работата с пълна пара. Не знам, тогава идва у мене нещо, което ме зарежда, един вагарец някакъв. Дед го знам какво е. Гледайте Стоянка Мутафова в Нещо лично. Петък от 22:30. Зрители, има едно особено изкуство, в което се оказва, че българите сме не просто добри, а най-добрите. И това е, забележете, изкуството на правенето на пица. За мен е удоволствие да посрещна световния шампион по правене на пици, българина Радостин Кирязов. Ето така обичам да влизат гости тук. Това ли е шампионската пица всъщност? Това е шампионската пица. Нямаше как да не донеса да ни направя... Елате, приближете камерите. Изглежда страхотно. Просто... Това удоволствие да дегустирате. Изключително изглежда. Да, трябва само лекичко да я довърша, тъй като съдържаш и български трюфел. Какви са всъщност, така да се каже, продуктите, които ще трябва в състава на тази пица, освен този трюфел, който се опитваш сега да настържиш? Но нещо, ренденцето... Не, то се регулира. Аха. Дебелината се регулира. Така. Съставките, какви са? Съставките са, започвайки първо от тестото, добавих, вижте какъв аромат се излиза веднага. Чудо. Започвайки от тестото, вътре в тестото сложих вода, розова вода. Розова вода? Да. Чакай бе, тя не се ли слага в парфюми? Тя се слага в парфюми, но те, както сме известни с използването в парфюми, аз реших да покажа, че може да се добави и в производството на правенето на пица или в правенето на хляб. Много интересно това решение. Това е една моя стара мечта, да вкарам българската роза в тесто или било, да кажем... Хем вкусно, хем патриотично. Точно така, да. Какво по-хубаво това? Защото е уникален продукт, който трябва да се покаже в света. И използвах тази вода. Ходихме в едно село, българско село до Казанлък. Се казва Ръжена. Там има една хубава розоварна. И там ходих, консултирах се с техните технолози.
как мога да използвам, в какво количество, защото не може да сложиш и така произволно някакво количество. Не бива да прекаляваш, в никакъв случай. Така и с тяхните съвети, напред и мои, да кажем, проби, достигнахме до едно тесто, което е уникално като структура, като аромати, като послевкуси. Какво представлява всъщност този шампионат по правене на пица? Този шампионат е първия, който се прави в момента в света. Се направи за първи път. Той е на принципа на световното първенство по футбол. Mm-hmm. Бяха с елиминации? С елиминации, да. Бяха поканени 10 държави, по един участник от държава. Всички си направихме... трябваше да комбинираме нашата пица с португалски вина, които бяха два сорта вина. Едното е тяхното национално вино, червеното национално вино, Торига Национал, а другото си е Порто. То е по-десертно вино. Тоест, според виното, вие да изберете каква пица ще върви с него. Комбинация трябва да направим, да. И трябва така да го направим и да... такава симбиоза да направим между пицата и виното, че да... нито да прекалиш с ароматите на пицата и нито да оставиш ароматите на пицата да изчезнат и да не можеш да усетиш после, след като си отпиш от виното, какво си ял. Всичко трябва да бъде в много добър баланс. И аз не познавах тук португалски вина. Нали? Не знаех какво представляват и така нататък. С мои приятели, сомилери, с други, които има една малка изба тук в село Николаево, също там с тяхните сомилери си говорихме. Той също е мой приятел. И той ми даде насока да не използвам доматен сос, да не използвам еликво, да не използвам пикантно, да използвам по-нещо мазно, по-ароматно. И така се съчета. Ти си много добре подготвен теоретично. Много добра подготовка. Много добра подготовка и не само моите приятели, нали, с които сомилери, с които комбинирахме продуктите, но и жена ми стрипно така гледаше как ще се справя, защото се контролирала те през цялото време. И тя я допринася много до моите си успехи. Абе, винаги сега съм се чудил. И както до сега. Как го мятате това тесто, бе? Там някаква тайна има в самото, като че ли подхвърляне, откъде така въздуха, как минава, как се завихрят теченията около тестото. Те са много различни видове стилови пица. Mm-hmm. Значи, когато се прави пица класика или пица наполетана, там не трябва да се мята или пица романа. Така. Но пък има един друг стил пица, който се казва пица акробатика. Да. Тя се прави от индивидуално. От или... акробати. Или отборно. Mm-hmm. Ами по принцип аз казвам, че това си е за циркаджили, за акробати, а не за технолози, пицари, да кажем. Да. И всеки трябва да си избере какво иска да получи като продукт. Дали да получи продукт шоу, или да получи продукт консумация, или качествен продукт да консумира. Но по някой път или в повечето случаи е хубаво да се комбинира леко от акробатиката, но да се насочиме в качествените продукти и добрия баланс на продуктите върху пицата, за да може вие, като консуматори, да се хапнете една пица и да усетите. Ето както аз, моя призив към журито, което изпитваше пицата, дегустираше моята пица, аз им казах, защото там имаше готвач, две звезди Мишлен, сомилери, известни сомилери, технолози на вина и така. Все личности, които са свързани с вино. А едно вино, когато се дегустира, се търсят аромати, търсят се вишни, череши, сливи, пушек и така нататък, дъб. Нали, намираш в едно вино. И аз им казах, като пробвате моята пица, искам да намерите нещо българско и нещо различно от това, което сте пробвали досега. Намериха ли го? Ами на третия път. Чудиха се, какво е това нещо. Да, защото там елиминациите как бяха? 10 държави излизаме и правиме си пицата. Журито след последния излиза и казва, 5 държави си ходят и 5 държави продължават да направят същата пица отново. От тези 5 човека, които сме останали, аз се знадах, че останах, но както и да е,
Продължихме, направихме пак същата пица. Отидах пак пред журито и им казах, искам да, нали, да усетите този аромат, който е послевкус. Той трябва да го намериш. Българската роза трябва да я намериш. Не мога да ти я подаря. И го намериха все пак. И го намериха, да. Добре, да говорихме за там, за акробатиката. Ами... то всъщност не е ли номерът, па да му вземеш и акъла на човека преди и след това вече да му е все едно, какво ще яде, така като го смаеш с някакви. Можеш ли да покажеш нещо? Да, ето тук съм донесъл една тип, това е силикон, нали, ние имаме силикон за тренировки, други хора го използват силикон за други неща. За хубави неща се използва. Да, защо се е за хубави неща. Ето тук има едно леко движение, което можеш да си пробваш да направиш. Пробвай. Не, това няма да мога да го направя. Е, сега. Хубаво да се пробва все пак. Сега ще виж каква ливада съм аз всъщност. Браво. И хвърляш нагоре с едно пръщче. Замина пицата. Е, това няма да мога да го направя никога. Не ставам аз за пица акробатика. Е, не може всеки... Горе-долу. Да. Браво. От всяко дърво свирка не става. Не сега. Трудна работа е. То отстрани изглежда лесно така ти както го правиш, но, да. Но то си изисква лесно. Всъщност. Сега, понеже в нашото шоу има традиция да се задават въпроси на зрители, зрителят Иван Стоянов от Бургас пита, има ли световно първенство по ядене на пица? Той иска да участва. Ами, между другото, много е талантлив. Аз мога да му отговоря така, че до година вече за четвърти път ще правим международен шампионат по пица в България. В България? Да, аз го организирам тези състезания. Аз създадох Българска асоциация на пицарите. И искам да направя едно движение, което да може да станат по-известни, да уча младите хора как се прави пица, а не да правим нещо гарнирано и да тъпчем да с продукти, да, отгоре, каквото дойде да се нахрани. Имаш ли някаква твоя школа, която да обучаваш такива млади хора? Това е Българската асоциация на пицарите и вече до година се правя тук школа в София и започваме да обучаваме с диплома, сертификат, международен сертификат. Аз съм член на Световната федерация по пица и така имам много други проекти за... В Италия ли са най-добрите? Предполагам, защото там е все пак родината на пицата. Ами, по принцип, ето вчера имаше едно такова запитване. Казаха как, примерно, американец да учи французи за парфюм, да кажем. Mm-hmm. И аз им казах, добре, що да не може. Това вече нациите, вече откъде си, какъв си, според мен няма значение. Важното е да си професионалист, да си позитивен и да вярваш в това, което правиш. Абе, и талант трябва да имаш, да ти кажа. Да. Защото на някои хора просто им е дадено. И аз веднага дадах пример. Добре, ето, той аз съм българин, ама победих и италианци, и французи, и бразилци. И не само, нали, аз през 2005 година имам златна лопата, спечелена и много други световни награди, които пак много, оставал съм, да кажем, много хора зад гърба си. Написал си и книга. Да, написах една книга, която ето донесах да ти я подаря. Да се научите вкъщи, да се научиш вкъщи как да правиш. Много благодаря. Казва се пане, пица е пасионе. Много българи ми питат защо е на италиански, само на италиански е тази книга. Не, напротив. Тази книга, само заглавието на италиански, всички заглавия вътре в рецептите са на италиански. Хляб, пица и страст. Хляб, пица и страст. Първо е дошло хляба като продукт от вода и брашно. И затова трябва да уважаваме първо хляба. Това са твои рецепти? Това са мои рецепти, изпробвани. Всичките снимки и всичко, каквото виждате тук, са наши снимки и са ядливи. Защото много пъти в кулинарната фотография, когато се прави едно ястие, то се пръска с препарати, за да не увяхне, за да стои свежо и така нататък. Докато фотографът свърши работа. Тук всички снимки са ядливи на 100%. Не сме... След като сте ги снимали, сте ги изконсумирали. Абсолютно, да. И така,
В тази книга съм дал много съвети. Има мои, мои приятели, които са с звезда Мишлен. А, тук има и паста, не само... Да, значи страстта, какво означава страстта, тази графа? Нали? Пица, хляб, пица и страст. Страстта е пастата, която аз обичам да правя, десертите, които съм направил и моите любими коктейли. Нали? Има любими коктейли, които може да намерите и как да се направите. Типични италиански коктейли. С много голям интерес ще прочета тази книга и ще се опитам да направя някои от нещата, които вътре си препоръчал. Да, ще се радвам да... Всичко сме... Книгата е написана професионално, само с грамажи и ще се радвам да ми пратиш някоя снимка да... Задължително. Да изкритикуваме или да оцениме. И нещо друго исках днеска. Моята сестра, която живее на остров Сърдения. Да. Моята фамилия живее там. Прекрасно място. Ходил съм на Сърдения. Да, много красиво. Днес е рожденичка. Искам да я поздравя за рождения ден, да е живе и здрава. И все така да сте... Да. Поздрави в Сърдения. Уважаеми зрители, представих ви човекът номер едно в изкуството на пицата. Радостин Кирязов. Уважаеми зрители, с вас ще се видим след малко. Много витално детство. Много хубаво. То е важно. Аз си гледам работата с пълна пара. Не знам, тогава идва у мене нещо, което ме зарежда, един вагарец някакъв. Дето го знам какво е. Гледайте Стоянка Мутафова в Нещо лично. Петък от 22:30. Уважаеми зрители, като българи често казваме, че София не е България. А като европейци скоро ще трябва да почнем да казваме, че Лондон не е в Европа. Защо? Защото вчера имаше вот на недоверие към английския премиер-министър Тереза Мей, който обаче вот не успя. И вижте какво каза веднага след вота Тереза Мей. Продължавам към Брекзит. Това звучи почти като фразата на Мари Стоилов «Продължавам и да мечтаем». Или като популярната напоследък фраза и почвам да бегам бат. Сега, за да внесе повече яснота по темата, при мен за първи път ще дойде министър-председателят на Англия Тереза Мей. Внимавайте. Здравейте, здравейте, госпожо премиера. Hello. Hello, наборе. Чак пак наборе. Аз сега с вас като каква разговарям? Като лидер на партия с телевизионен водещ или като лидер на партия с заместник на друг лидер? Това няма никакво значение. Сега ще ми задавате въпроси на зрители или да се извадя лището изпод панталона. Вижте, аз съм телевизионен водещ. Обикновен човек съм си. И моля ви да говорим с повече уважение. Как сте? Как сте? Как да съм като моят сънародник, като Джон съм тук. Уж съм така, ма май съм иначе. Като Елтън Джон. Но, да, еми... за разлика от него, аз вчера на вота спасих дупито. Ага. Или както би казала кралицата на Англия, която разбрах, че вие безумно боготворите. God save my ass. Така е, така е. Между другото, как ви се видя София? Как ви се видя София? Аз не можах да я видя. Какъв е то мръсен въздух тук, като
бомбардирахме през 44-та, се дишаше по-лесно. Е, не е чак толкова зле. О, never mind, my friend. Искам да поздравя всички българи с парчето на вашия фронтмен и българския Джастин Бибър Криско. Едно Ферари. Голем хит, вселенски. Да. Едно Ферари с цвачер. Виждам, че... Едно за теб, едно виждам, за... Виждам, че ви е много весело. Това се прави да на човека. Разбираемо е да ви е толкова весело, защото все пак спечелихте вота на доверие. Да. Но нека да поговорим по сериозните теми. Твърдо ли ще има Брекзит? Кво? Твърдо ли ще има Брекзит? О, ще има, макар че голяма част от моите поданици, poor people, си мечтат Слави да ни беше организирал референдума. Защо? Защо? За да не успее да мине той наш тъп референдум за това. Между другото, аз вчера в камерата на лордовете казах, в България има само двама демократи. Слави Трифонов и Йоло Денев. Така е. Да. Като за Слави не се знае със сигурност от едно интервю на тата как точно се нещата. Разбирам, да. А как приема кралското семейство евентуалния Брекзит? Кво? Кралското семейство. Да. Нали сте монархия все пак? Кралското семейство как приема евентуалния Брекзит? О, знаеш ли как се нарича самолета на британската кралица? Не. Ако самолета на президента американския се нарича Air Force One. Как се нарича? Нарича се на баба ти фарчилото. Да. А сега какъв беше въпросът? Въпросът беше дали кралското семейство се притеснява за Брекзит. На въпроса за Брекзит. Това ли беше въпросът? Да, това беше всъщност. Вчера, значи, не се притеснявам. Вчера престолонаследника Хари пропита кралицата, а бабче Дия, къде ще ходим за Коледа преди Брекзит? Преди. Брекзит и преди Брекзит. Така? А тя му каза, I don't know. Мислях се на Банско, ама са ни тънки чорапите за уния високи цени там. Така е. Кажете честно, не сбъркахте ли малко с този Брекзит? Как сега ще идват ефтини работници при вас? Това ли беше въпрос? Да, това беше въпрос. Ами не ми дреме особено, или казано на майчин език, it doesn't sleep to me. Просто... Въобще не ми пука дали Петко, Ремзи или Стив ще ми плеват копъра. А има много за плевене, вервайте ми. Те, айде сега. Аз виждал ли си ги, Иво, тези бухналите мечи калпаци на гвардейците пред Бъкенгамския двор? Виждал съм ги. Е, това е положението и при мен, два пъти по-лошо. Е, моля ви се. Сега, дайте, това изобщо па не ме интересува. Мен ме интересува. Това, че все пак евентуалното излизане на Великобритания от Съюза ще има някакви икономически последици. Нали така? Къде е въпрос? Не е въпрос. Това е просто едно мое разсъждение. А, съждение, което и аз не коментирам. Да. Exactly. Exactly. Анджик, точно. Точно, that's right. Точно затова побързах да дойде на посещение при вас сега. Mm-hmm. Исках, преди да сме въвели митата, да си взема 50 тенеки с сирене от професор Илиев, че после много ще поскъпне. Това беше всичко за тази вечер. Довиждане!